Здравейте, уважаеми зрители! Време е за Балкан Фолк. Радостна съм, че мога да ви посрещна в минутите на седмичното телевизионно предаване за фолклор. Останете заедно с нас и вижте кратък видеообзор на предстоящото. Днешният брой на Балкан Фолк ще поведе Димана Мирчева от Националното музикално училище Любомир Пипков, град София. Песните в нейно изпълнение ще бъдат «Защо си ми либе Калейлия» и «Море Аресахси». Веднага след това очаквайте представенето на групата за автентичен фолклор «Червени бузури» при пенсионерски клуб ВИП, село Божурица, община Долна Митрополия. В рубриката «Откритие» ще видим две изпълнения на смесена фолклорна група «Руски бисери» към клуб на пенсионера в село Горно Драглище, община Разлог. Заглавията «Тъмна е мъгла паднала» и «Севделина до Телина». Днес ще отделим време и за представенето на две групи от малко градище. Певческата група към Народно читалище Кирил и Методи и групата за местни песни и хора към същото читалище. И ще видим как се справят с танците дамите от танцов клуб Хисарски ритми, град Хисаре. В финалната част на предаването ще вместим откъси от четирите песни, включени в класацията «Песен на месец октомври». Днешният брой на Балкан Фолк ще открием с изпълненията на една много млада и талантлива българска девойка. Тя е ученичка в Националното музикално училище в столицата. Казва се Димана Мирчева. Сега ще чуем нейна песен. Защо си ми либе, Кайле?
челата си не и отгоре перуик. Иху, ихаха, их леле си небе, кита и мине. Иху, ихаха, их леле си небе, кита и мине. Морето го вика, мила мамо, очите ме болят. Морето го вика, мила мамо, вегите ме болят. На очи очило, на вежди вежило, на глава главило, на чело, а на чело, а танцине и отгоре перуи. Иху, ихаха, их леле си небе, кида и мине. Иху, ихаха, их леле си небе, кида и мине. Морето го вика, мила мамо, ръцете ме болят. Морето го вика, мила мамо, снагата ме боли. На очи очило, на вежди вежило, на глава главило, на снага белу було, на ръце златен пръстен, на чело, а на чело, а танцине и отгоре перуи. Иху, ихаха, их леле си небе, кида и мине. Иху, ихаха, их леле си небе, кида и мине. Днес ще ви срещнем с групата за автентичен фолклор Червени Божури, която работи към клуб на пенсионера Вит в село Божурица, община Долна Митрополия. Този състав изпълнява песни от своя край, затова и изпълнителите са облечени в носии, които се носят точно в този край на България. Освен прекрасното им пеене, предвидели сме и интервю, в което ще научим детайли за състава, за носиите, за песните, така че оставим в компанията на Червените Божури.
този състав вече се казва Червени божури на името на нашето село и така решихме да се представим с нашите автентични песни от селото и с наша автентична носия също от нашето село. Богат ли е фолклора на божурица? Ами не е много богат, но ние вземаме северняшки песни, които са от Северна България около нас, така че има доста песни, има още какво да изпеем, ако дойдем пак. Сред тези песни, които чухме на сцената, има ли песен Находка, такава, която е точно от село Божурица? Да, има. Коя е? Последната пристала се коца, село Кацамуница, това е старото име на Божурица. Носията е невестенска, оригинална е, над 150 години е, запазена е, както виждате, с тези стари пари. Това се казва кайца. Когато жената, когато девойката се омъжва, тогава и слага тази кайца на главата и я носи 6 месеца. Да знае, че е омъжена, това тежи доста, но е носена. Само една ли е в селото? Единствена е в Божурица. Тези пъркита, които гледате това, тези ризи се казват пъркита. Те също са на 150 години всички, които виждате. Има разлика в закопчаването и в бродението? Тази, която е на мен, се казва голямото пърки. Тя е с много голяма шевица. Закопчава се тук в ляво отстрани. Това е на, да, най-богатите в селото са носили тези големите пошивани. Като имате предвид, тези малки и красиви шевове бродери са правени на газена лампичка от нашите баби. Това са пристилките на буквата М, също са с парички. Зад това се казва вълненик, с червено е. Тепано е. И това са тези вълници, са от най-старите вълници, които са в нашето. Има и друг тип. А по-късно, ето, той се усъвременява, украсява се с дантелки, с разни, тук сърма има, да. А тия кърпи се наричат по нашия край бариш. Днес в предаването в рубриката Откритие избрахме да ви представим смесената фолклорна група Рилски бисери. Формацията работи към клуба на пенсионера в село Горно Драглище, Разложко. Съставът записа участие в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2014. Ние избрахме да ви ги покажем и в Балкан фолк. Thank you.
Чето, кой ти купи коланчето? Мой, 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 мой коланчето. Мой, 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 мой коланчето. Кой ти купи фустанчето? Кой ти купи фустанчето? Мор, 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 мой, мой фустанчето. Мор, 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 мой, мой фустанчето. Участие в днешното предаване Балкан Фолк сме предвидили да имат и двете групи от село Малко Градище, които записаха участие в тази годишното 10-то юбилейно издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Освен изпълнение на съставите, ще видите интервю и с тяхната художествена ръководителка.
Това нещо ме влече още от дете, тъй като моята баба беше много голяма певица на селото. Тя започваше с нейната приятелка, започвала, нали, аз не съм още да я видя, хорото. От нея също съм запомнила някои песни, но повечето песни съм научила от много-много стари хора, които днеска не са между нас. Още в училище аз съм учителка, с децата образувах фолклорна група, фолклорен хор, фолклорни танци. И това нещо съм го предавала на децата. Явявали сме се на много фестивали, винаги сме печелили много големи награди. И сега вече към читалището от 1977 година водя тази група. С нея сме посетили няколко пъти съседна Гърция. В Копривщица сме ходили и много пъти, сме взимали също златен медал и с един много хубав обичай, който сега вече от 2-3 години сме го прекъснали и с него сме взимали златен медал. И така, че предавам на поколението, ето виждате вече, че имаме и някои по-млади от мен, на които предавам фолклора, местния фолклор. Хора, които винаги, всяка неделя, на всеки празник, на Мегдана пред, понеже селото ни беше много-много голямо, много моми, облечени с тези носии, които сме сега ние, играеха тези хора. И аз още от тях съм ги виждала, но не бях ги усвоила. После ги усвоих от по-специални баби, които действително са играели, пеели. От коя година са тези носии? Тази носия е главнишка носия на една моя леля от Белица. Като когато се е главяла, е направила тази носия. Така че, може би, аз съм вече на 75 години, пък тая носия, не знам, аз не съм била родена тогас. Значи от много години. Слънце ле, мило, Заиграли малки моми, пари, заиграли.
следващите минути ще видим как се справят с танците дамите от танцов клуб Хисарски ритми, град Хисаря. Така че хайде пак на хорото! Усетно с песни и танци стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним четирите песни, които участват в класацията ни песен на месец октомври. Идох в село, там заварих ситно хоро, у хорото до три моми най-убави. Първата е Сополюша, втората е Петелюша, третята е Танка, Станка, Танка, Станка, Дюнф и Данка. Дик-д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 ик
Приятели на българския фолклор, на Балкан фолк, това е края на нашето предаване и този път няма да пропусна да ви припомня, че имате възможност да гласувате за една от четирите последни песни, които чухте. Те участват в класацията ни Песен на месеца. Изберете която искате и дайте своя вот за нея. Направете го на телефон 062-62-34-64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004 за Балкан фолк, пощенската ни кутия е 27. Може да дадете своя глас за любимата си песен и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Слънце и приятни емоции от целият ни екип, дори през есента.